Днес ще направим преглед на подгрева на този Nissan. Това е 1.5 дизел. Първото нещо, което трябва да направим е да махнем тази тръба. Ще надигнем леко нагоре, за да свалим този капак на двигателя. И продължаваме. Свещите се намират под него. Ще ги замерим. Ще проверим релето дали пуска ток към тях. И ще видим дали има някакви проблеми с самия подгрев. Махнахме капака на двигателя. Наложи се тази тръба да я дръпнем назад и да я пуснем на страните, като пречи на капака да излезе. Това са кабелите за самите свещи. Дръпвате ги и излизат. Свещи се намират ето тук долу. Така, ето това е едната свещ. Се вижда. Другата е ето там. Вижда се под тръбата на дюзата. Сравнително, като откриете двигатели от този етап, са лесни за достъп. Сега ще ги измерим с мултицет да видим дали са добре. Ако са добре, следващото нещо е да видим дали идва ток по тези кабели, когато дадем контакт. След като тестваме тези неща, ще видим какво е положението. При направения тест с мултицет установихме, че на четвърти цилиндър свещта е изгоряла. Другите даваха връзка, но трябва да смените и четирите, за да може да подгряват еднакво. Ето как направихме пробата с мултицет. Само секунда. Измерваме дали има връзка между електрода и тялото на свещта. Като допрем, не се чува нищо. Пробваме тази свещ на четвърти цилиндър. Пробваме другата свещ. Ето. Значи тази свещ е здрава, но не се знае дали подгрява както трябва. Така че при наличието поне на една изгоряла свещ, сменете четирите, за да сте сигурни, че са нови и подгряват хубаво. Релето го тествахме. Пуска 17 секунди ток към свещите. Така че то е здраво. Остава само свещите да сменим. Самото развиване не е трудно. Примахнат капак се вижда къде са свещите. Вече развихме 3. Трябва да хванете кабела, да дръпнете, сваляте го. Тази пластмаса е направена да се хване за нея. След това, като ги слагаме, натисваме ето така тази пластмаса и се чува щракване. Изваждаме кабела, взимаме, развива се с камък 10 и вземаме ето тези удължения, за да може да стигнем. Така. Използваме ето тази тричотка, за да е по-лесно за въртането. Излиза доста лесно. Така. Когато ги развием напълно, понеже това не е специален камък за свещи, няма на камъка някаква гумичка, която да хване свеща и да я извади. Когато развием максимално, тя се усеща кога вече е развита. Взимаме си едни пинцети, малко по-дълги пинцети и с тях изваждаме полека нагоре. Ето също. Полека я хващаме и изваждаме нагоре самата свещ. Така. Както вече казах, на четвърти беше изгоряла, тези другите работят. Сменяме всичките и се надяваме вече да имаме хубав старт в студено време.